Facebook is a box. Кога ще ма качите на YouTube? До вечера, като го обработя. Добре. Възниме и рекламата. Едно ясно. Ще го направим, там дете свети. Ето. Пао, пади се. Ами с някакви ястки и с ягоди. Ако може да заповядат, ще му остатър една. Абе, не, той е И тук мисля, че 3-4 години е имало, но не можаха да се задържат нещо. Аз ги търси от много време. Благодаря. В Канада правят нещо подобно от тренинг в Сирок, но не е така за Бургиан. Не, бе. Правят го на лед. Достатъчно са се сетили по-рано. Не е ли студенско? И Павла, не е студено, но ядат разлятото, което е много като лекаря. Но през зимата е много... Някакъв кофтоп? Шоколад. Не през зимата, зимата и пролета е много популярно. Така в лед сипват кленовия сироп и той става като... Става като... Захар в лед. Може да снимаш? Сяга. Да, сяга. Но сега не трябва тези кръпи.